както бяхме да турнират от 5 минути седмици готов. И тръгваме, влизаме нещо да ядем, но там не беше Карфур, някакъв друг супермаркет. Някакво момиче така на входа, някакви промоции ти раздаваше, прочиташе, измами правеше. И разправя така, извинявайте, но какво има там, нали? И такива седим, и игри, нали? Никакъв шанс да ви се интересува. Някаква бата комбина, а те почнаха вече ли? Да, бе. Сериала и Тони да с Уески. Пера да бяха дежурни. Бартан има много хляб в него, много е машина, мене много ме радва. Постоянно. Много не постоянно. Но той същия като всичките латино мангали. В смисъл, прави гениални неща, също време усира супер. Разиграва се, сега ужасен, ама в момента играе много. В момента играе супер много. Супер вече е много ми те. Супер момиче се раздава супер много. Забувен, знае ли? При почти 10 гола, главата си е нещо. Той не е играл още една-две седмици, поне. Челси цял сезон са супер зле в началото на сезона, всички футбол играли. Гледам ги Блекбърн ги размазват, Челси стои сезона ги отпускат. Супер незаслужено. Вулвърхемптън бият 2-0 и отбива всяки целият матч. Защото не играят лошо, всички обясняват, че вече са шампиони едва ли не е. Дълба по-силна сезона. Дълба по-силна, той Дълба е силен. Бе, сам ги вкарал днес има на пусти лошо. Сега ниво са писали. Еми аз преди колко преди 10 минути, ма някой беше 57 или 8 и беше едно на различно. Вие даже Нюкасъл. Ще останаме с 5 точки пред тях, Еми, върната като цяло добра за инфекция. Вече не е... Защото нървнаха между тримата най-силни. Зангев, Сагът и Рио. Тримата ни Като Рио няма като той просто не е... А кеновете онлайн още продължават да играят по този флоучарт, където е тъша, където е... Нали, какво прави, или какво си, нали, какво да правя. Фъкет, Шурюкин, първи вариант, втори Шурюкин, трети, примерно избягай назад, нали, всичките гол до някакъв. И там случва се еди фон. Вариант едно Шурюкин, вариант е Фъкет, Шурюкин, и всичките стиги. И изненадващо много хора играят така, разбираш. Ти си кажеш, добре, той не мога да толкова да издухи 4 пъти Шурюкин, и той го прави, и извита, и да се пазва. И как е кролен, как пиеш някой, се почва да си температура от това сръб. Няма свич. Ама толкова наляво прегледва си и си мисля, аз помихнах това пъти. И пича, мене много стъпа спамат и аз имам някакви такива. Това е лош признак. Ама не толкова не може да Спайтър май играе така. Спайтър май играе така, защото си използва пинната копчета на такива, не използва само фейсбук. Защото е по-бърсинко така, ама ти трябва пинната нещо. Ти чакам, Може според Керактер, Чаркер, може да е така. Чаркер е 100% трябва да играш. Това трета битка има едно на едно. Не. Сега явно показва комбинация. Давай хапно. Браво. Някой чаровен Ники отиеш и зарипяш. Ние шмуцаме втората. Ето ги. How you doing? Не, само поглед без да казваш нищо. Така, добре, аз съм тук от турнира. Я бегай.
сега се забавлявам в детски работи, имаме и общо интереси. Може да ме забавляваш малко. Ще прави всичко. Принципа много не го прави за ние, ама... Слагаме го бие са. Ама по принцип, няма проблем. Повечето бия за Ангел, бие се и само си си маш кайки. Те повечето се умисли. Не, в смисъл, пак някакъв добър са, слагаме. Ама труден мач за ние. Мисля, трудно ще има това. Особено някакво, ако си прави лево, предполагам, че е по-окей, поне като съм гледал някакви плей, ама някакво средно ниво на каквото съм, нали, мара даже съм средно, но някакви горе на моите гледате, дори който е малко по-добър от мен, почти няма шанс да бия се за гир, защото не знаят как да стигат до теб. Те само се качат, първо някакво ядно, Гринхем. Фиксен игра просто с него. Пак се начин да спите ми влезе, не знам да си гледам. Стига бе. Швега. Че? Къде се бави? Това е много тяхта герой, но ми е много трудно. Аз по-много време се мъча да се хвана за секънд, ама с нея бати дори на някакво ниско ниво.